Драги скамази, имаме много вълнуващо съобщение за вас, което нямаме търпение да ви споделим. Точно така, предполагам вече от всички останали клипове в този YouTube, знаете, че 2 години пак те наближава. И не сме ви подготвили една изненада. Точно така, най-после ще имаме нормално събитие, на което ще можем да скамазим заедно. Ние двамата скамази ви каним на рождения ден на пакта. Който ще се проведе на OnFest на кои дати, Никич? Събитието ще се проведе на 24 и на 25 юни в Интер Експо Център. Като този път, за да не ни освети събитието полицията, решихме да заложим на сигурно и да го направим заедно с OnFest. Хора, които са професионалисти в организирането на събития. Точно така, смятам, че ще се изкараме чудесно и нямам търпение да получим всички скамазни фен-артове от вас. Точно така, билетите мога да закупите от всяка каса на EasyPay, а ако го направите до 20 май, получавате отстъпка Early Bird. Early Birdня, тежка Early Birdня. Като на всичкото отгоре, когато си купите билет, вие получавате достъп до практически цялото събитие, което е чудесно, защото ще може да ни видите как разплитаме гуми на един тежък дрифт евент. Двамата скамази в реалния живот ще штонингват с колици и ще скамазим. Точно така, ще скамазим истински. Ще имаме време за много разговори, като очаквайте да ни видите в една нова светлина, която до сега не сте виждали от нас. Нямам търпение да скамазим заедно на 2 години пакта. Ще се видим там и до скоро! Штой!